Здравейте, скъпи брат и сестри, насърчавам ви днес в името Исус Христос. Здравей на всеки един от вас, здравей! Мири на тебе, мири на дома ти, мири на всичко, що имаш. Първо царе 25 глава 6 стих. Вие сте защитени от Всевишният Бог. Той ви е покрил, за да защити здравето ви, брака ви, децата ви, финансите ви, мечтите ви и всичко, което имате. Нека молитвите ви разрушат плановете на дявола. През тази година и Божията воля да се изпълни в името на Исус. Моля се всеки скрит заговор и схема срещу живота ви да бъдат разобличени в името на Исус. Победата знае вашият адрес. Молете се, за да съборите духовните крепости, сили и началства, които са настроени срещу вас. Молете се, за да вържете онова, което идва срещу вас и да се освободи силата на Бог във вашия живот, във вашето семейство. Молете се, за да оформите съдбите на вашите деца. Бъдете свободни и се радвайте. Молете се, за да победите болестта в тялото си, всяка болест и всяка немощ. Молете се, за да победите великаните и гигантите, които се изправят срещу вас. Молете се, за да преместите небето на земята. Каквото и да правите, когато отворите устата си, за да се молите, трябва да знаете, че от значение е вашата молитва. Брои се вашата молитва. Има сила в молитвата. Без значение другите какво казват. Важно е Бог какво казва, защото те хората, другите, те не вярваха на Ной, оплакаха се от Моисей, подиграха се и на Давид, оскърбиха и отхвърлиха Исус, но нищо, което те казаха, не спря Божията съдба за тези мъже на вярата. Така че, без значение какво казват за вас, никой не може да спре Божия призив за живота ви. Никой не може да спре Божия призив за живота ви. Моля се за теб. Обявявам, че всяка форма на страх, опитваща да нахлуе в ума и живота ви, е вързана в името на Исус Христос. Изправям се срещу всякакъв финансов страх и казвам, че тази нужда е снабдена тази седмица в името на Исус Христос. Връзвам целият страх по отношение на вашето семейство, вашите близки и роднини. Казвам, че сте защитени от Божиите ръце. Обявявам, че всеки страх от смърт и трагедия е вързан и унищожен. Връзвам страх от болести. Казвам, че всеки страх от провал, от хвърляне, потисничество, депресия трябва да ви напусне точно сега. Прекъсвам всеки страх, всякакъв страх от бъдещето по отношение на народите, световните събития и заявявам, че тези неща няма да могат да измъчват ума ти в името на Исус Христос, Божия Син, вечният, непобедимият, единственият истински Бог. Живейте с вяра и радост, защото благословенията, които Бог е запазил за вас и са назначени, те имат вашето име и никой не може да ги отнеме. Моля се Бог да направи път, да отвори врата, да укрепи вашата вяра и да сте потопени в Неговата любов и благодат днес. Бог никога не ни е разочаровал. Той е верен. Заедно сме в Неговото царство и Неговата воля. Благодаря на Бог за семействата, които са верни и посяха в нас и са в служението и църквата ни. Господ видя действията ти. Който полива другите, ще бъде напоен. Сам Бог ще ви благослови. Вашата награда идва от небето. Радвайте се в името Исус. Бог разчиства сметки. Всичко, което правите, всичко, което казвате, е семе. Семената на щедростта, които сте посяли, са на път да дадат реколта. Благословенията на Господа идват. Притчи 11:25 казва, щедрата душа ще стане богата и който полива, сам ще бъде напоен. Матей 6 глава 4 стих казва, че вашето благотворително дело може да бъде тайно и вашето отец, който вижда в тайно, сам ще ви въздаде наяве. Ще ви върна годините, казва Господ в Стария Завет. Ще ви върна годините, които скакалецът, гасеницата и палмовия червей изядоха. Моята велика армия, която изпратих сред вас, ще ядеш изобилно и ще се наситиш. И ще хвалиш името на Господа, който постъпи чудно с теб. Моят народ никога няма да се засрами, казва Господ. Юил 2 глава. Не лягайте в леглоци тази вечер победени. Бог е на ваша страна. Дишайте. Изберете днес да не се отказвате. Не бягайте. Не се отказвайте. Бог е с вас и вашия пробив идва. Когато се осъзнаеш и заемеш твоето място в църквата, знаеш, че там ще си защитен. Там е твоето семейство. Дом на живот. Дом на радост. Дом на мир. Дом на молитва.
дом на благодат. Исус е в състояние да успокои всяка буря в живота. Освободи се от болката. Освободи се от гнева. Освободи се от страха. Пребъдвай в Неговото присъствие и приеми Неговият мир. Едно докосване от ръката на Бог, Учителя, може да ви донесе изцеление и мир. Позволете на Неговият мир да проникне във вашия дух, вашата душа, във вашето тяло. Соломон поиска мъдрост и Бог добави богатства. Авраам поиска син и Бог му даде поколения. Бог ще ви даде повече, отколкото сте поискали. Ефесяни 3 глава 20 стих. И с пронизващи силен вик обявявам това, за да повярвате, че вие сте помазани, благословени и възлюбени от Всемогъщият Бог. Господи, Боже мой, през този нов ден давам ти живота си, мечтите си и нуждите си. Имам доверие на теб и твоите перфектни планове, съвършенни планове. Знам, че с твоята помощ това ще бъде ден пълен с триумфи, чудеса и благословения. Нека Бог премахне всяко притеснение от живота ви и да ви даде сила, здраве, смелост и мъдрост, за да вървите напред. Винаги напред. Това е посоката. Божията любов към теб е толкова силна, че всеки, който не те харесва, е без значение. Когато Бог влиза в стаята, всичко започва да се променя. Важното, че Бог те е одобрил. И ако Бог е с теб, кой може да бъде против теб? В името на Исус Христос, ние вярваме на Божието обещание за нас. Издигаме името на Исус, издигаме Словото на Бога и ние сме в Божието царство всички заедно и в Неговата воля. Нека Божието дело да напредва и Бог да ни пази от лоши, неразбрани и нечестиви хора. Бог да ни дава силата на Святия Дух и Неговото дело да напредва в името на Исус, защото ви казвам, скъпи брати и сестри, ние имаме Духът на Господа, имаме Словото на Бога, имаме силата на Бога и си пожелахме тази година да познаем Него, силата на Неговото възкресение, да познаваме Неговото Слово, да познаваме Неговата любов, височината, дълбочината, широчината и дължината на Неговата любов и да бъдем в Неговото царство, посадени в волята на Бога, да принасяме плод, траен плод за вечен живот. Нека Господ да царува, нека Господ да води, нека Бог да управлява, нека Бог се движи, нека Неговата слава да се движи в името на Исус Христос, да довеждаме души на покаяние. Слава на Бога, че организирахме три домашни ходатайствени молитвени групи. Тези три групи ще станат 30 групи и ние вярваме в това. Домашни ходатайствени молитвени групи. И ние ще растем и ще даваме плод, много плод, траен плод за вечен живот. В името на Исус Христос. И аз ви благославям с това кратко послание. Бъдете насърчени, бъдете благословени, бъдете потопени в Божията благодат. Бъдете посадени в църквата, знайте своето място и ако сте назначени някъде, приемете това, което Бог ви дава. Не бъдете като Йона, който бягаше от призива, съдбата и се бунтуваше. Всяко чародейство е това. Всеки бунт и непокорство е чародейство, магиосничество. Нека Бог да освобождава хора, семейства, мъжи, жени, деца. Верни, покорни, способни, посадени, принасящи плод траен за вечен живот. В името на Исус. Верни, покорни, посадени, способни, принасящи плод траен. Много плод за вечен живот. Всичко това, което Бог ни е дал. Да бъдем там. Вали, вее, дали е дъжд или сняг или лед, ние сме там. Нашето място, служението ни, църквата ни, нашата домашна група. И ние сме там, защото има хора, които Бог е поставил над нас, има хора, които са под нас. И ние трябва да бъдем верни настойници, добри настойници с дарбите, които Бог ни е дал, талантите, които Бог ни е дал, да ги умножаваме. И тези три домашни групи, молитвени, ходатайствени групи, хора ще се молят, ще постят, ще декларират Словото на Бога, прокламират изцеление, прокламират живот, прокламират покаяние, спасение, съживление, освобождение, да дойде Божието царство и да се изпълни Божията воля в живота ни, в семействата ни, в църквата ни, в този град, в името на Исус. Нека не е просто 20, 30, 100, 200 или 300, хиляди души да дойдат на покаяние. Хиляди по хиляди да идват при Господи да се радва с тържествен вик, с глас на тържество и да се покланяме на Господа. Вярвам за 50 000 души в този град. Ако Хитлер е вярвал за 50 000 души за своите пъклени планове, планове от ада, за нечестието, за злото, за дявола и сатана, ние вярваме за 50 000 души за царството, за евангелието, за благовестието, за Господ Исус Христос. Души, преселени от тъмнината в
светлината на Бога, царството на светлината. Бог ни е преселил от царството на тъмнината и мрака и ни е поставил, посадил ни е в царството на Неговата светлина. Неговото царство е правда, мир и радост в Святия Дух. И ние благодарим на Бога за това, което Исус направи. Той умря, беше погребан и възкръсна на третия ден. И ние сме тук да кажем, че тази година ние сме призвани да разпространяваме Евангелието на Божието царство, да правим ученици, да носим това Евангелие, да посадим домашни групи на определени места в този град, да бъде завладян за Господа. Нови души, нови семейства, хора, които са в служение, водачи на домашни групи. И всеки трябва да приеме своят водач. Всеки трябва да приеме този, когото пастора назначава да бъде там глава, водач, лидер. Това е смирение, това е покорство и това е благословение. Всеки, който се бунтува, няма да бъде благословен. Не, не изпускайте благословението си, наградата си от Господа. Бъдете верни там, където Бог ви е поставил в името на Исус. Да пазим заповедите на Бога, да пазим Словото на Бога, да пазим заръките от Господа, да се молим, да обичаме, да прощаваме и да градим, да бъдем градителни, градивни, пророчески, здрави, изцелени семейства в името на Исус Христос. И аз благодаря на Бога за тази благодат, която ни дава, за Неговата милост всеки ден, Неговата благодат всеки ден, Неговият мир. Нека Божият мир да пази сърцата и мислите ни в Христос. Божието Слово, преди всичко, повече от всичко и над всичко, приоритет да бъде Божието Слово. Божието Царство, Божията воля, Божието Слово, делото на Господа да напредва. Когато събуждаме сутрин, нашите първи мисли да бъдат отправени към Господа. Да му благодарим, да влезем в портата му с благодарение, в дворовете му с хваление. Защото той царува, той е цар, той е Господ, той е Бог, той е Спасителя, той е Алфа и Омега, началото и краят, първият и последният. Той е светлата утринна звезда, коренът и потомъкът Давидов, слънцето, което изгрява с изцеление в крилете си. Той е всемогъщият цар, непобедимият Бог, единственият Бог, истинският Бог. Царят на царете, Господ на господарите и Бог на боговете. Исус Христос, Йешуа, Хамашия. Това послание с тези молитви, това слово ви насърчавам и ви благославям. Бъдете силни в Господа. Облечете се цялото Божие всеоръжие чрез вяра. Всеки ден облечени с Божието всеоръжие. Вярвам за тези домашни групи. Когато нямаме църква, ще имаме домашни групи. Когато имаме църква, пак ще имаме домашни групи предния ден, в събота вечер. Така че, нека се умножаваме, нека растем и нека бъдем гладни и жадни за Господа. Всеки, който е гладен за Господа, всеки, който е жаден, ще расте. Ако не си гладен за Господа, няма да растеш. Бъди гладен, жаден за Господа. Бъди бърз да се покоряваш, да приемеш Словото на Бога. Бог търси покорни хора, смирени хора, не горделиви хора. На горделивите Бог се противи, на смирените дава благодат. Мир. Милост и мир от Бога. Благодаря на Бога. Бъдете насърчени и благословени с това послание, тези молитви. Амин.